Продължаваме разказ пропит с мъдростта на личност избрала да бъде себе си въпреки всички трудности. В книгата се откроява посланието, че неуспехите са уроци и че най-важното е да продължаваш напред по-силен и по-мъдър. Забележителният кулинар Андре Токев ни напомня да се наслаждаваме на живота, защото чрез храната можем да изразим това, за което думите не стигат. Той разкрива своята история с откровенност и емоция, като ни води през детството си в Германия и България първите стъпки в кулинарията, работата под и изграждането на собствена философия за живота и готвенето. Споделя за хората, които са били важни за него и за моментите на наслада, които е създавал всеки ден. Книгата Продължавам е истинско пътешествие през живота на една от най-забележителните личности на европейската кулинарна сцена. Това е история за трудностите, успехите и философията на човек, който е израснал между три държави и е достигнал до върховете на своята професия благодарение на желязната си дисциплина и подкрепата на семейството си.